една теория, че всеки глас прилича на някакъв музикален инструмент. Примерно гласът на Камелия Тодорова прилича на тромпет. Моя глас го приличавам като китара. Някой път акустична може да е китарата, друг път електрическа. Къдрав ли е живота? Да, има и хубави, и лоши моменти. Затова е така. Какъв е цвета на твоя глас? Това е много интересно. Цветен е много определен. Това е фарелката ми. Колко е сериозна връзката ти, тъй като имаш доста обожатели? Много се радвам, че имам много обожатели. Знаете, се успяла да ги впечатля с нещо. Сериозно е, да, в смисъл, но в крайна сметка нищо в този живот не е вечно, не знаеш. Значи все пак да си запазят едно на всички хора, които аз не мога да обгърна с любов всички, които ме харесват. Кой ти беше най-близък от участниците? Деница и аз. С тях се сприятелих най-много. А кой ти е любимец от журито и защо? На мен и 4-мата са ми много сладки. Какво за Фънки? Много е Фънки. Фънки е жесток пич. На мен много ми харесва. В смисъл, още дори от самото начало, когато се явих в кастинга, когато беше само с журито в една стая, едва ли не аз пеех и за него специално. Много се кефя, наистина. Да очакват ли от теб феновете ти рок песен, защото Close My Eyes Forever беше едно от най-добрите изпълнения? Възможно е да пробвам да направя нещо по-тежичко, но това не зависи само от мен. В крайна сметка има екип, с когото работя и трябва да се съчетаят нещата и с тях. Регистриран ли си в нашия сайт? И ако да, как? Не съм, за съжаление. Но може би ще се замисля да се регистрирам. Какво ще пожелаеш на феновете ти от V-Box 7 и специално на твоите обожатели? Ще им пожелая да са много весели хора, положително настроени, да са вечно влюбени и да вярват в себе си. Give me what I need, yeah, what life is. Let it speed on wheels, speed. Give me what I need, yeah. Честито! Пожелаваме ти много успех в начинанията ти от тук нататък. Как разбра, че предишната ти приятелка не е за теб и се разделихте при положение, че смяташе да й предложиш брак? Всички ме питат един и същ въпрос. Реших. Дойде време, в което аз и тя трябваше да се разделим, защото пътищата ни се разминават. Аз се промених до някъде. Не казвам, че съм станал известен и че това ми е попречило, но имаше момент, в който аз дори не исках да натоварвам с моите неща и с моите проблеми, но тя започна да се натоварва от тези неща, без аз да я занимавам. И аз казах, по-добре за мен и по-добре за нея. Да очакваме ли от теб дует с Азис след песента "Обичам те"? Дует в какъв смисъл? Песен, в която пееш и ти и той. Не. Мислиш ли, че ще ти позволят да пееш това, което ти е на сърце, или ще трябва да се съобразяваш с това, което се случва в България, за да запазиш известността си и да бъдеш продаван като продукт? Мисля, че ще се съобразя това, което съм аз. Вирджиния вече 2 дена съм тук. Те ми казват, че няма да залагат ще заложат на това, което съм аз самия. На това как се обличам, как пея,
Просто това ме кефи по тях, че има една основа, която аз съм изградил и на която все пак ще градим по-високите етажи на това. Как се реши да участваш? Съвсем случайно. Накарахме родители, приятели, бившата ми приятелка да попълна формуляра, попълних го и явих се и това. И станах. Според теб, какво е необходимо на човек, който не слуша чалга и е победител в Music Idol, за да се лансира на пазара? Все пак ти си металист, а сам знаеш, че хората имат странно мнение за тези фенове на тази музика. Знаеш, че не знам дали ще им се хареса на хората това нещо или някой ще каже, но през цялото това време аз бях искрен и казвах на всички, че слушам по-различна музика, хеви музика и вярвам, че точно това нещо, искреността ми и целенасочеността ми, така да се каже. И това, че не изменихме стила си, това ми помогна най-много. Не преминах към това или онова. Въпреки, че ми се даваха задачи, които не са в моята стилистика, аз просто останах верен на стила си. Защо според теб хората имат лошо мнение за металистите? Защото никога не са били металисти. Виждат колко е яко. Ще те видят ли твоите фенове на концерта на White Snake на 4 юли? Ясен ме разпивата. Надявам се да нямам ангажименти, но дори да имам, абсолютно задължително е да отида. Аз един път съм ги гледал White Snake в каварна, но... Ти каза, че си фен на концертите. Да, абсолютно, но все пак ще с Def Leppard и ще е уникално яко шоу. Пазарджик или София? И защо? Пазарджик е моя дом, но София така инцидентно става вече моя втори дом. Не ми е града на сърце, определено София, но се наложи да живея тук за по-дълъг период от време и да ми стане по-добре, трябва да се наложи. Изпей ми култовия хит Ken Lee. Ken Lee, to live without you. Ken Lee, to live without you. Ken Lee made you move. Това са. Регистриран ли си в нашия сайт? И ако да, как? Май не съм. А защо? Смисъл влизам само и гледам клипсата, нали? Така се прави. Не съм... да, знам. И между другото, любимото ми клипче е това на Азис. Обичам те. Обича. Да, нали, аз като го пея. Много странно ми... Много така горд се почувствах преди доста месеци, когато влизах в сайта. Видях, че имаше няколко хиляди, десетки хиляди гледания моето клипче. А до сега какво ще е, сигурно не знам. Какво ще пожелаеш на твоите фенове от V-Box 7? Какво ще им пожелая ли? Хора, обичам ви. Слушайте качествена музика и се кефете на това, което правите и си живейте живота както намерите за добре. Хери метал. Мерси. Аз не съм слушал оригиналните емо банди от 90-те години, са много яки. Включително на моменти каза, че Blur са емо, ама емошно, в смисъл оригинално, емо е готино. Изобщо значи Клюпът са поп. Бритни Спирс, мъжки вариант на немски. Може ли да мляскам тук? Не. Аз просто